Общината за хората. В рубриката Общината за хората днес разговаряме с Емилия Пенева, директор дирекция финансово-стопански дейности към община Русе. Здравейте, госпожо Пенева. Здравейте. В края на миналата седмица се проведе обществено обсъждане на бюджета на община Русе за 2015. Кое обуславя провеждането на такива обществени обсъждания? С новия закон за публичните финанси, който започна да действа от 1 януари 2014 година, всъщност се налага публично обсъждане за проектобюджет на следващата година с местната общност, на което публично обсъждане трябва да бъдат предложени различни мнения, изказани предложения за подобряване на благоустрояването и изобщо инфраструктурата на града. В тази връзка до 30 ноември трябваше и община Русе да проведе своето публично обсъждане. Как премина то? Имаше ли интерес от страна на граждани, организации? Да, имаше интерес. Преди публичното обсъждане по електронна поща и в деловодство на общината се получиха 8 предложения, които успяхме съответно да бъдат 6 от тях да влязат в проектобюджет 2015. На самото публично обсъждане имаше представители на различни организации и граждани. Рано е да говорим за конкретни рамки за бюджета за 2015, но можем да кажем какви ще са насоките, акцентите, върху какво ще държим и ще финансираме най-много до година? Сам по себе си проектобюджет 2015, както и близките 3 години назад, показва приоритетите на местната власт. Това е влагането на средства в инфраструктура и благоустрояване на нашия град и селищата към него. Това показва и отделянето на най-голям размер в функция жилищно строителство, БКС и опазване на околната среда, която функция всъщност се финансира изцяло от собствени средства на общината и заема второ място след образованието в проектобюджета. Има ли сектори, към които 2015 ще се увеличи финансирането? От няколко години насам всъщност се стараем да обхванем всички сфери на обществения живот, включително дофинансираме и държавни дейности, каквито са образованието. Акценти в проектобюджет 2015 като съществен ръст на разходите не се забелязват, но обхващаме и запазваме нивото на 2014 година. Естествено, има увеличения като ръст в културата, свързан с културния календар на общината. Съответно, имаме ръст в различни функции, свързани с новите предприятия, които станаха общински предприятия от търговски дружества. Това е новото предприятие ОП Обреден дом и общинско предприятие Паркстрой, които съответно акумулират значителна част в проектобюджет 2015, за които ние не сме осигурявали средства през 2014 година. Запазваме тенденцията за благоустрояване и осигуряване на допълнителни средства в размер над 300 хиляди общинско предприятие комунални дейности, което всъщност се грижи както за уличното осветление, така и за тротуарите и уличната настилка в града. Финансите все пак са една сложна материя. Ние говорим за бюджети, но как русенци през 2015 ще усетят по-добрия стандарт? Ще се види всичко това, за което вие говорите? В проектобюджет 2015 всъщност осигуряваме средства и това, което ще бъде видимо за русенци, са нови 20 обновени детски площадки, 4 спортни площадки, 2 от които фитнес и стрит площадки. Също така уличното осветление, изграждането на ново улично осветление в райони, които не е имало до момента, също сме осигурили средства над 100 хиляди. Освен това, продължава изпълнението на мащабни инфраструктурни проекти в града. Това е интегрираната система за градски транспорт на град Русе, който трябва да завърши в края на 2015 година. Той съответно е за над 29 милиона лева.
продължава изпълнението на проекта за градска среда, който трябва да приключи през средата на 2015 година. Той е за над 6 милиона лева. Освен това, в началото на 2015 следва да приключи и трансграничния проект, който обхваща булевард Тутракан. По принцип, финансистите сте по-консервативни, но все пак оптимист или песимист сте вие за 2015? Аз мисля, че всички трябва да бъдем оптимисти, защото доказахме, че можем ефективно и ефикасно да изразходваме публичните средства и съответно залагаме на по-добрата събираемост в приходите на общината. Сигурна съм, че и русенци усещат, че нещата в града се развиват към по-добро. С този оптимизъм да завършим нашия разговор. Това, което ние имаме като информация, че тази вечер ще има церемония, на която Емилия Пенева, нашия директор на дирекция финансово-стопански дейности, е номинирана за финансист номер 1 за принос за финансова стабилност за общината. Стискаме палци, желаем късмет и сме сигурни, че този приз ще дойде именно при нея в община Русе.